С разпит на свидетели и очна ставка премина съдебното заседание по делото срещу Мартин Чоков. Трети наказателен състав на Врачански районен съд с председател Красимир Георгиев е приел и допълнителната съдебно-медицинска експертиза, по която бе поставена допълнителна задача по време на предходното заседание на 11 октомври. Поради неявяване на свидетел, делото е отложено за 10 януари 2018 година. Тогава трябва да бъде разпитан още един свидетел по искане на защитата на обвиняемия Мартин Чоков. В такива случаи при подобни разпити се стига обикновено до нови очни ставки, поясни говорителят на съда Вероника Бозова. Повдигнатото обвинение на Чоков младши бе заради инцидент станал на 12 януари 2016 година. Тогава по хулигански и расистки подбуди той е причинил телесна повреда на Радослав Илиев от село Галиче. От началото на процеса до 13 септември тази година, при 6 поредни заседания, Радослав всеки път заявява, че няма да се предаде и Мартин трябва да си получи заслуженото и да влезе в затвора. Изведнъж обаче той заявява пред магистратите в районния съд, че е излъгал в показанията си и Мартин всъщност е невинен. Така оттегли гражданския си иск в размер на 20 000 лева. Въпреки това процесът продължи, като тепърва се преразглеждат всички показания по случая. Все още не е ясно дали ще бъде потърсена наказателна отговорност и на Радослав за лъжесвидетелстване.